Здравейте, скъпи приятели, отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега се спирам на един от въпросите, които изпрати Радостин Георгиев. И мисля, че този въпрос ще остане с отворен отговор и ще бъде коментиран и в следващите месеци, защото касае съотношението на силите, начина на работа на пилотите на Мерцедес. Доколко биха могли в Мерцедес и тази година да оставят двамата си състезатели да се надпреварват един с друг, при положение, че Фетел е изключително постоянен? Няма ли вътрешната битка при шампионите да им причини проблеми? Наистина въпрос е много интересен и след събитията в Русия, където спечели първата си победа Валтери Ботас, бе дълго коментиран. След това в Испания Валтери просто нямаше шанс и нещата отново отидоха в посока на Луис Хамилтън като благоприятно за позиция в шампионата. От Мерцедес за момента се въздържат от какъвто и да е коментар по отношение на евентуалната подкрепа от страна на Валтери в най-голяма степен към каузата на Луис в следващите важни етапи от шампионата, но смятам, че предвид някои изречения, които все пак каза Тото Волф в последните седмици, този път можем да очакваме, че и Мерцедес ще постъпят по подобен начин на този, по който работи Ферари от много години. А именно ще потърсят подкрепа от страна на Валтери в търсене на успеха на Луис Хамилтън в световния шампионат. Валтери е изключително позитивен и много добре обучен състезател да бъде част от един отбор, така че смятам, че той ще подкрепи Хамилтън, а пък по този начин ще запази огромен шанс да остане в Мерцедес, защото договора му изтича в края на 2016 година и той е наясно с това, че първо за него ще бъде много трудно да победи изобщо Луис, а в настоящия световен шампионат, при положение, че за първи път работи с отбора Луис вече с толкова сезони зад гърба си, от една страна. От друга страна, самия Валтери, виждайки, например, в състезанието в Испания, че няма шанс да спечели, че разполага с далеч по-лоша техника от онази, която имат съперниците му, действително, без дори да бъде подканян от отбора, се опита да направи всичко възможно, за да задържи Себастиан и да помогне на Луис. Така че тук, в тази ситуация, той го направи съвсем чисто сърдечно. Сега, дали при някакво развитие на първенството в обратна посока, т.е. Валтери да натрупа повече точки от Луис, ако изобщо приемем, че това е възможно, Луис ще помага по същия начин, е друга тема. Но смятам, че в Мерцедес тази година, за разлика от последните сезони, в които се бореха Росберг и Хамилтън, в Мерцедес тази година ще потърсят подкрепа. Така че отговора за мен на този въпрос е дали ще има подкрепа от страна на Валтери за Хамилтън, по-скоро е позитивен. Така че естествено ще наблюдаваме какво ще се случи в следващите състезания, но лично аз очаквам при толкова сериозното изравняване на силите между Мерцедес и Ферари и добрите състезания, които прави Фетел, в Мерцедес Тото Волф и Ники Лауда да потърсят подкрепа за Хамилтън и от карането на Валтери. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.